и сутринта в новините, точно преди следницата се случва, че станало катастрофа и те прибили някакъв таксиметров шофьор. Та от вчера. Е, виж, е това загръстване не го предвидихме. Слънчеви минути остава това един на обяд с Radio Enjoy, докато Адел сериозно обмисля да си даде нова 5 годишна почивка. У нас в България, приятели, почти не остана бизнес дама. Дама от върховете, която не е била интимна с Кристиано Роналдо. Да, правилно сте чули, в медиите се спрягат имената на 4-5 бивши и настоящи миски, български миски, с секс чатове с португалската звезда. Като може би единственият проблем на тези връзки е, че самия Роналдо никога не е чувал и виждал за българки. Строителни продукти Бол. Знаете ли, че строител в Америка е построил къща от белени кутийки, свързвайки с тел 8 празни кутийки и сепайки ги с